Какво представляват семейните констелации? Това е терапевтичен метод, който разкрива скритите динамики в твоята род. Често носим чужда болка, страх или съдба, без да го осъзнаваме. Например, жена, която избира всеки път емоционално недостъпни мъже. Много често тя повтаря съдбата на своята майка от скрита лоялност, за да принадлежи на своята женска линия. И докато не го види, докато не го разбере, тя не може да излезе от този модел. Работим в пространство, което разкрива истината, която много често не се разкрива с думи, но се усеща много дълбоко. Инсайтите понякога са мигновени. Променя се не само мисленето ти, но и начинът, по който тялото ти реагира. Ако усещаш, че в теб има нещо, което не е изцяло твое, ако носиш чужда болка, модел или съдба, това е път към освобождаване. Последвай ме и ми пиши, ако имаш нужда от кратка безплатна консултация.